Здравейте хора и добре дошли в новото ни видео на Евротрък Simulator 2. Тук сме с Сашо и ще правим нещо като подкаст, докато играем Евротрък. Днес ще направим една сравнително дълга доставка, бих казал. Ето откъде ще минем. Ще тръгнем от Варна. Ще минем през цяла България, където тук ще минем под София. Няма да минаваме през нея заради светофарите. Продължаваме нагоре, минаваме през Белград и накрая ще стигнем до Будапеща, където ще разтоварим. Надяваме се този вид видеа да ви харесват. Ако е така, се абонирайте за канала, оставете един лайк и напишете коментар какво да бъде следващото видео. Нека сега да започваме. Ето все пак и камиона отвътре. Смятам, че изглежда доста добре. Така. Чакай, тръгваме от Варна. Поздрав за всички варненци! Един от тях е до мен, Сашо. Да. Браво! Да, много добър шофьор. Никой не го е видял. Нали все пак? Да, нищо не стана. Какво стана всъщност? Аз не видях. Да. Много хора се чудят защо ни няма. Не, просто... Ай, само да ви кажа. Не спазваме правилата тук. Тук сме истински варненци. Нямаше ни, защото първо, нали, имаме всякакви неща. Работа. Училище, нали, наш си живот. Аз имах матури. Да, чистото дете, изкара ги. Аз пък нови учители, нови неща, всичко направо се над главата. И да, просто нямам време да се срещам. Пък аз съм от Шумен, от Варна. И срещаме просто много рядко и нямаме кога да снимаме. Следващи, поздрав за всички шуменци. Шумен нямам думи. Варна... Който от Шумен знае колко е пократително зле пътуването с градския транспорт. Седмичката, мали. На една от седмичките има една част деца отлепя и вътре има карамел, има дъвки в нея, направо много е гнусна. Да. За това представляват приятели. Ако някъде се забия, Никола е виновен. Какво съм ти направил? Само това мога да кажа. Той е джойстика. Само това мога да кажа. Да, между другото играем от джойстик. За жалост не сме от волани. Трябваше да си го взема, много ще да е, ако имам и такова. Пускай ми гачи нещо. Мигачи, бе. Тия Тук сега. във Варна никой не пуска мигачи. Вече излязохме между другото, вече излязохме от Варна. Бургас има табела. Бургас табелата. Напишете в коментарите кой повече ви хареса. Варна или Бургас? За мен е Варна. Просто... И също може да напишете в коментарите вие от кой град сте. Може някой ден да отидем до там. Между другото, имаме, освен в Евротрък, може да тестваме видови коли. Освен камиони. Така че ако желаете, може да отидем до вашия град. Естествено, ако го има на картата. Понеже ако е някое село, като Шумен, може да го няма. Само искам да кажа, че дори... Карай в лентата. Карам в лентата. Само искам да кажа, че дори Тодор Колев, макар че той е от Шумен, е казал, че Варна е пристанището на Шумен. Квартал на Шумен. Нещо не е добре. Не знам при вас хора как излиза. Добре, не знам как Вива Кола е толкова счупен. Да, и аз това се чудя за това. За момент така.
Изчакайте една секунда. Сега се връщаме, за да оправим техническия проблем. Така, хора, оправихме техническите проблеми. Вече може да продължим. Така. Нека да пуснем фаровете. И поне по-добре изглежда. Оф, какво биш бъгнал човек. Не знам. Абе ти ли си по... той. Какво? Хора, извиняваме се за забавянето, че нямахме видеа. Да. Но вече, както обяснихме, нямахме време. Да. За жалост. Нямаше как. Много рядко се срещаме, много рядко можем да правим видеа. Но също благодарим за миналото видео, където стигнахме 90 човека. 91 днес го видях. Това е нещо невиждано в нашия канал, за което искрено много ви благодарим. На миналото направихме 90. Искате ли сега да бъдат 100 и повече нагоре? Хайде, нека на това видео да направим с 100 гледания. Лес по-топ, бе, така. Да, бе, не се тревожи. Абе, много се тревожа. Сега тук къде сме, бе? Ако има тук големи фенове на Евротрък, може да играем всички заедно. Има такава опция да си направим конвой и да отидем всички с една доставка до някъде. Сега къде сме? Каквото не видях селото. По нещо по море ли беше, бе? Да не по море. Не, бе, той е много, бе. Не видях какво беше селото. Сигурно хора са го видели. Ако сте оттам, бъдете поздравени. Да, от нас. Така, нека минем в дясно плътно. Алергията ме хвана. Значи, добре. Остават ни 15 часа и 41 минути, докато стигнем. Има време да си попътуваме и да си поговорим. Надявам се през това време да не се обърна 1000 пъти, както обичам да правя. Разби погледа скорост, бе, 50 км, 70 км. То е 70, ама тир не са кара... Бургас, айде! Поздрав за бургасчи! Центъра. Ще тръгнем сега към Пловдив, между другото. Да. Сега тръгваме към Пловдив. Градът на слави of the Clashers. Не го тоя, бе. Цит! Да е жив и здрав, прав корав, много щастлив, уникален. Между другото, не знам дали чувате радиото. Да си малко звука. Ако ви отекчава радиото, пишете в коментарите за другото видео да знаем. Така. Ти Бургас ли е? Да. Много странно. Аз в Бургас съм бил само веднъж, но за кратко. Много хубав парк имате, даже забравих кой парк бяхме. Сега тръгваме към Пловдив. Еде всички от Пловдив, живи и здрави. София! София. Там още табела София, ама едва ли ще минем през нея. През табелата няма мина, да. Защо не? Ти няма ли директно се телепортираме в София? Не. Та ти винаги ме е казал така. И в София няма мина. Ще минем покрай София. В София няма влизане, че нали ще слагат забрана за жълтите павета да се минава. Да, верно. Така е, жълти павета. Нека да изпреварим първия си. Дай бибитке! Ай, що бъдеш, бе? Няма, бе, не се тревожи. Това е сега в лентата. Ко говорят, бе? Не знам, май не е българско радио, доколкото слушам. Да, руско ли звучи, бе? Не, полска. Да, може да е полско също. Скотите.
Моля, ако има камера някъде. Как ще... Майко. Така. Ако харесват ли такива видеа, тип подкаст в Евротрък симулатор? Или в други игри? Нали, по-лесни, по-спокойни. Защото ако сме примерно на Майнкрафт, там скелети, зомби, всеки неща да минават през главата. Сигурно се забелязал в епизод 1. Епизод 2, Скоро ще даде. да. Знам, че написаха на предикт, че ще дойде скоро, но просто много трудно се обработва. Прави се босни живо, боже. Няма, не се тревожи. Много си зле. Караш по-бързо от някой коли, бе, човек. Нормално, те като са бавни. 140. Чай внимай да гледай карта за завой, защото... Я, този пак къде ще ми изпреварва? Вие как са прави са? Брат, много си зле. Абе, ще научиш хората, верно, те да карат. Проблем е. Поне няма да ги псувам на пътя, като ги вия някъде. Аз ще ги псуваш в игра. Разбира се. Той канала, той е на много хиляди километри, не, 454 хиляди километра. Така, сега обаче тук трябва да отбием, за да може да заредим. Винаги, дори да имате горе-долу гориво, на дълъг път трябва да сте заредили. За всеки случай. Добре, като сме готови. И зареждаме. Когато заредим, ще се върнем. Заредихме. Тук все още сме в лева. Но не е проблем. Малко, почти 2000 лева сме дали за гориво. Но нали не го плащаме ние. Няма проблем. Да, вярно. Чай забравих да го плаща. Не, рано е да спим. Нека да продължаваме. Мари, тестира как го правя, човек. Когато пише 16 часа, пише преди да тръгнем. Мали, патрулка ли беше ти, бе? Да. Мали, вече не те видях как караш. Тестира как го правят 16 часа да карат. Те спират някъде да спътуват, все пак. Те спират, ама... По едно радио да слушат и да гледат пътя само. Ама варят и кешовица. Не е така. Много ясното, как няма. Сега тази доставка ще ни даде почти 40 хиляди. Айде да го обърнем в евро. 20 хиляди. Не е малко. Да, не гледайте малко как карам скоро. Между другото, смятаме скоро да направим едно ревю в Евротрък на една кола. На една кола. Опитайте се да познаете коя е в коментарите. Знам, че много неща ви станаха да напишете в коментарите, но вярваме във вас, че ще успеете всяко едно. Опитайте се да познаете коя ще бъде колата. Ще дадем малко газ по магистралата. Ще се обърнем 100 пъти. И накрая ще извиним за всичко Никола. Така че ще бъде много забавно. Искам просто да направя. Кога ще са по-здравите, бе? Къде са градовете? Сега сме по магистралата. Ти Хемус, не, чакай, Хемус, те е на майките си спускат. Ти, коя магистрала е? Не знам. Някой.
Някой дет ми става. В тази чуя как това Евротрък не са включили дупките. Това трябва да се включва дупките в България, трябва да се включат в списъка на Ювентус. Как биш? Ще се замълча. За... Ако знаете какво е Ювентус. Не Ювентус, че е отбор, как беше. Много съм прост. ЮНЕСКО бе, о боже, ЮНЕСКО. За наследство на България. Боже. Хора, между другото, вие гледахте ли финала на световното? Да. Мислехме да направим или стрим, или нещо такова. Ако се интересувате от футбол, може да направим малък подкаст. да, или пък FIFA да гледаме, да играем. Тоест. Възможно, да. Малко трудно, възможно. Да. Абе, кой ви скимни, пишете в коментарите. Да. Това е. И разбира се, освен коментарите, сме много благодарни за един лайк и един сабскрайб с камбанка. Два сабскрайбера имаме. Имаме това, да. Много или много? Ако можем да ги направим 10, ще е много добре. И ако има някой, който изкара като мен, ще съм много благодарен. Да изпревара от себе. Между другото, да не правите така. Не бъдете като идиот до мен, Сашото. Просто карайте си по правилата. Тая магистрала тук съм минала толкова пъти, вече знам откъде да карам просто. Бъдете си пичове. Слагайте колан. Кефете са на камионите си. И бъдете с маски. Благодаря ви. Да. Ако не знаете, аз съм по тъпите изказвания. За жалост е така. Остават ни 12 часа, докато завършим тази доставка. Между другото, ако ви харесват такива дълги видеа, понеже това видео ще е дълго, напишете в коментара, или ако не искате да са толкова дълги и искате да ги кътваме, отново напишете коментар. Просто вече за нас това ще е най-добрата обратна връзка. Коментарите. Току-що замислях за едно уникално клипче. Ако ви харесва идеята, напишете пак коментарите, ейте с коментари. Вече са истински човек. Ако стана тук, защо забавихте? Добре, може. И също, ако желаете, чакайте малко само, така, ако желаете, можем да направим една Discord група за феновете на канала. Да, ще е яко. Но това, ето аз говорих, беше защо не направим клипче да започваме от нулата. В кое? В Евротрък. И направя, и всеки път, който че ще отнеме няколко дена, много, даже седмица може би. Но да направим много пратки и първо да покажем началото на това, на пратката и края на пратката. И колкото пари съберем, нали, да ги вложим в един камион. И да видим за колко дни може да вземем този камион. Да, просто може да кътнем най-интересните моменти от Да, също. самите пратки, да. Това е добра идея, бих казал. Просто... най-сетно този човек да даде една добра идея. Такъв съм. Никога не стана по-умен. Аз това се го знам. Опа. Ето е първата щета по камиона. Нека да сме живи и здрави. Пак си по-добре от мен. Аз на 10-та минута вече съм направил щета. Трябва да почнем да намаляме. Намаля, защото там има телинг. То спеси неизвестна е, бе. Не. Аз съм чул.
TikTok там някъде. No. О, брат. Че не си нормален, виждаш със 70. Абе, Не се тревожи, бе. пъти. Продължаваш нататък. Скоро малко Добре. чуем в Пловдив. Или? Нека да погледнем картата, ако искате. Ето. И Пловдив сме го минали, бе. Той ли бе? Тук на детелинката. Ей, Не, да сте... миналата. Да, всички повишавам са живи, здрави, прави, корави, щастливи, те. А сега тия от София да си гледат жълтите павета и да идат от Варна. Те. И в Кой мен. седят от София? Ако си от София, не се обиждайте, ама... Ама, как да е във Варна, то хем се на половината път. Така. То хем се... Ужас. Прея съм в Шумен и ми от време на време ходя в Търново и минавам през, нали, мен участък на една магистралата до Търговище. Нали, тя пак е Хемус, ама да. И тя е на дупки. Право. И ограничението е 120. Идеята е магистрала да е с 140 ограничението, то се оказа, че е 120. Да, смисъл. Да. Ползваш ли за търговчане? Тук ще да плащаш, нали знаеш? Ама да плащам, бе. Аз първо ти плащам. Ти плащаш, защото не знаеш как да минеш. Стига. Така, хора, за момент трябва да видим един технически проблем обаче. И така ще отбием. Така. Сега, така. Доста. Ти ме гледаш бързо. Да, вкарах като тебе. Така. Аз карам много добре. И аз казах да си скейт за малко. Сега, народ. Виж колко време Сега, по най-бързия начин обаче трябва да да спим. Да. Героя ни ще умре. София! Излизаме. Излизаме от София. Аре, Чисто за всички софиянци. Значи малко сив свят, малко сив град, ама... Сори. Поне според мен е така, не знам. Както искате мислете. Аз така си мисля, всеки си има мнение, така. сега, значи, планът е да отидем до границата и там ще преспим, понеже там знам, че има един пункт за спане. Да. Ама ние сме в София, нямам толкова време според мен. Ама, не се тревожи. Ама така, преходи. Много мръз да се стъмнява в играта. Тук ме има пункт за спане. Да, и аз спя. Да. Ама, и ти пък със също не умалей времето. Няма проблем. И тук не се борим за време. Идеалното е даже от нашата страна. Не се борим за време, ама... Все пак. Ако беше от другата, ако ще заминаваш през целият път... Да. Сама беше малко пред мен. Не, по-назад е. Този пункт за спане никога не мога да го оправя. Побоям се на пътя. Добре, май няма да спим тук, да колкото виждам. Но, знаете ли какво ще направим? Правим ето така. За момент ще си оставим канала тук. Ремаркето, да. Направим така.
Да си покажа моите отвратителни умения за паркиране. Нужно ли да ги показваш? Да. О, Оп, ето. не мога да правя. Ето. Така, Така. спим малко време и сега... Добро утро. Нека така продължим. Ще зависим ремаркето. Да. В много мразика звъня, защото първо се хозя. Абе, Чакай. какво правиш? Сега ми никакво време. Времето сега не е проблем, нямам видимо в огледалата. Така. Вече е по-добре. Колко време снимаме? Не, бе. Че ви да остане 50 минути. Така. Трябва наистина много се забавляме. Сега скърчим малко видеото. Не. Няма, ние ще покажем всяка част на хората. Хората, които няма стигнем до тук. Това е ясно. Раз, два. Ще минаваш, бе. Куче. Що тук се минава за тировете, явно се пресичава граница. Коя е границата ти? На всяка граница е тук. Пресичал съм много граници, но повече самолети и такова. Пък ние с кола ходим, не с тир, ако не знаеш. Такъв не съм виждал такъв пункт. Тук 36 тона сме. Моля. Нещо колкото Никола тежи. Това никой До не го половината чува. на Саш. Тия граници най-много ги мразя. Нищо интересно няма ли типа и ти няма ли някакъв да те псуваме, много съм псува. Май се поспира да валя. Аре, не искам да спре да валя, много мразя да валя в Евротрак Симулатор. Хора, сега да направя една странична реклама. Ги сблъснах се. Така, като казах, една странична реклама. Ако играете ролплей, влизайте в URC Roleplay. Това е най-добрият ролплей в цяла България. Ще изгониш хората. Така, това, ако не знаете, е моят сървър, в който като цяло се развива за момента много добре. Скоро може да има видеа и на URC Roleplay. Никога няма да съгласен, но аз не го питам изобщо. Затова, ако желаете да играем и ролплей, Те хората гледат нашите видеа заради мене, бе. мълчи там, може да напишете един коментар. Аз съм много красив, умен, забавен и други неща, които мама ми каза при разъспа. Така че... Така, Ох, значи, боже. за 2 минути сме направили още 2% по камиона, но по камиона не сме направили нито един по товара, следователно парите ще ни ги даде. Но закъсняваме с поръчката, така че ще ни отдържи малко пари. Ние колко ще ни държи пиши? Не знам. Ти, Направо ще стигнем, ще видим.
Примерно не знам, защо ми харесва. Много чило радио. Много ще ми е забавно, ако хората не слушат радиото и изобщо не го чуват. И не през цялото време говорим за радиото. Тоест такса се плаща за това, струва ли? Ти ли го плащаш или някой друг? Не, някой друг. Виж на сръбска територия. Ето го нашия красив камион Скания, червен. Сега се ме удари. Би го направил между другото. Всички от които ни гледат от Сърбия, но едва ли ще има някой. Много да са живи и здрави, прави кораби. Всичките там пожелания, мързима сега пара да ги казвам. Да се чудат поздравени. От мене, лично, най-известния. По-обе заберете какво да е казал. Наред с Манго Студио и другите там. Да. С The Clashers сме, ние с The Clashers сме такива Партньори. Да, такива. Не партньори в живота, а партньори в видеята. Да, флаш вид. Да. Аура. Никой не си го купувайте. Шит. Не, защото е хубаво. Аз съм бил хубавен. Сигурно са били развалени. Не, че ще ми старекнат видеото. Не знам, няма как. Ама да. Много хубав канал. Така. Правим реклама, чакаме си парите. Да, 10 евро, най-малко. Защото нашия канал е най-избухналия в света. Всеки го знае. Ако че на улицата ще го питам и те, ти ли бе? Преварвам още един идиот с Volvo. Ето, с Volvo ли беше на видеото? И познаем мистер Пис, той е идвал в нашата вечеря. Така. Продължи си какво говориш. Ядохме боб с една деничка. Той ни почерпна. Той беше с деничките ни с боба. Не питайте откъде минавам. И как не направих нито една щета, просто съм най-добре. Ти радио го харесва, бе. Мълчи, че ще изгониш хората, бе. Ти са чували моите перчески умения. Колко бе мога да пея. Дори не се дългости. Първо ще ви пръсна шалките. Ухото ще... Най-добре. Браво! Така. В такъв случай... В такъв случай имаме Не. В такъв случай... Такова е. Имам едно предложение за вас. Заради старо. Не. Едно за по-добро предложение за вас. Ако сте стигнали до тук, до тази част на видеото, в която ние се блъснахме, завъртяхме се, направихме 90 градуса. Уип направихме с колело. Ако сте стигнали до тук, първо, харесайте видеото. Второ, абонирайте се за канала. Трето, напишете коментар, че сте стигнали до тук. И като се абонирате с камбанката, за да не изпуснете втора част на нашето пътуване. Стигаме до тук. 7 часа и 21 минути ни остават. Точно на половината сме почти. В следващата част на това видео ще видите какви други тъпоти ще се случат. Благодарим, че гледахте. Чао. И сега, чао от нас.